Стъпих тук и летях. И летя. За първи път се отлепих от тази писта в 50-те. Нощта на 20 век. Годините, в които майките ни купуваха пелените ни с купони, а Европа и светът бяха настръхнали и толкова студени. Бяхме само капитани и лейтенанти, защото авиацията е млада. Момчета на летежа и на копнежа. По тъмно и по светло, от премръзналата или нажежена твърд на летището, от съндъците се втурвахме с мигове, с якове, за да отстояваме неприкосновеността на онези над 140 000 квадратни километра територия и акватория, които наричаме Отечество. И винаги в готовност номер. Излитахме, за да възпрем всеки осмелил се да накърни най-святото ни – огнището, дома ни, България. Защото сме острието. Затова и историята ще запише на сметката си балонната ера с 7 свалени чужди разузнавателни балона и 1 разузнавателен самолет. Ние бяхме началото, за да дойдат и да летят след нас синовете ни. При това в един тим с първите и най-силните в света. Летище, което има 65-годишна история, през което са минали редица поколения летци, които са служили при едни от най-тежките в зората на военната авиация условия на летище Граф Игнатиево, които са усвоявали постоянно нова за времето си техника, нови подготовки и са успявали с общи усилия на всеки един от летището да постигнат това, до което сме достигнали днес в нашата военна авиация и конкретно на летище Граф Игнатиево. Ако името на предаването е Аз графът, това може да се каже с голяма степен и за мене, и за моя живот, тъй като аз живея и работя тук, в това поделение преди, а сега военно формирование, повече от 30 години. Ръководител полети съм сега в летищния център за обслужване на въздушното движение в Граф Игнатиево. Допреди 2000-та година бях летец-пилот на МиГ-21, 16 години, а сега продължавам службата си и живота си тук като ръководител на полети. Аз съм от тези неназованите. Аз държа ключа от портите на небето ни и от небето на Стара Европа. Оставам неизвестен. Това е логично и закономерно. Защото за въздушния щит, колкото по-малко се говори, толкова по-добре. Такива са правилата на войната. Истината е, че будувам. Без значение какво отмерват астрономическото време и часовникът. Бодър съм пред екраните и електронните отметки. И само един глас в слушалките и ефира, един полет, една отметка, в която се взират будните ми очи, решават едно единствено нещо – успеха на моята мисия. Военното ръководство на полетите за голяма част от нашите съграждани и за хората, които са извън военното формирование, е общо взето неизвестна професия, тъй като тя се оприличава на ръководството на въздушното движение в цивилния сектор, но все пак при нас е нещо съвсем различно. Ние споделяме огромна част от отговорността, която носи всеки един пилот, качвайки се в една бойна машина, която той носи в сърцето си, държайки в ръцете си машина, която от една страна пази мира над нашата страна, а от друга страна е машина за разруха и унищожение. И тази огромна отговорност, която се споделя от всеки един от хората, които работи на това военно формирование, носи до някъде себеуважението, което всеки един от нас изпитва, когато работи и когато изпълнява поставена задача, свързана с полетите на това летище Граф Игнатиево. Изтребителната авиация не може да се асоциира с думата гълъб.
За мен тя е орел. Орел, който защитава въздушното пространство. И за мен съществуването на тази база вече 65 години е доказало необходимостта от изтребителна авиация в България и се надявам, че тя ще съществува и за в бъдеще, защото защитата на въздушното пространство е еманация на думата свобода. Възможността да дишаш. Комендант за връзка на клуб. Графа слуша. Знам, че тази мисия е мисията на нашата, българската идентичност. Дума с толкова значение, сред които се числят общността и родството. Да, моята въздушна стража по свой начин декларира, разписва и валидира държавността ни във всяка една минута от безкрайните денонощия. Защото какво по-уникално предизвикателство от това да опазиш неначертаните небесни граници и да правиш всяка секунда заявка, че си тук. И цял континент да ти вярва. Трета авиобаза е базата, в която служа от завършването на военното училище и за мен е огромно удоволствие да бъда и да служа в тази база. Днеска беше първият ми полет на МиГ-29 и започва тази част от живота ми, в която аз ще летя на този самолет. Самолетът е изключително маневрен, много мощен, това ми направи впечатление и обзорът е страхотен. Летището, както за мен, така и за колегите, където и да си ходил и по други летища, чувството, усещането, когато се връщаш и кацаш на собственото летище, да го усетиш като свой дом. Това е летище Граф Игнатиево за всички нас. Летище Граф Игнатиево смятам, че е ясно за всеки българин, че то принадлежи на нас, на българите, на всички нас, на децата ни, на родителите ни и, разбира се, не на последно място на хората, които работим тук и които сме свързани с летището всеки ден и час. Без нас и без такива като нас България няма как да я има. Колкото изтъркано да звучи, куче без зъби не е страшно за никого. Ние не искаме да бъдем страшни, искаме просто да сме убедени, че и утре тази земя ще си остане наша родина и ще продължаваме да имаме правото да се наричаме българи. Ще продължават и нашите деца и внуци да имат същото това право. Дали ще го нарека регион или граница на Алианса, дали ще го определя като граничната графика на европейската или атлантическата идея, все едно. Да с какво друго, освен смисълта да пазим нашите небесни граници, ще идентифицираме в този размирен момент лицето си пред отбора, към който принадлежим. И ще изпълним думата, която сме дали пред останалите от семейството, изповядващо цивилизования избор. Хората на летище Граф Игнатиево са дълбоко свързани с авиацията и с въздушните простори и за това са намерили своята професия и своето място тук. Всеки един от тях, летец, инженер, логистик или свързочник, са намерили своето призвание в една обща система, която е призвана да отбранява въздушните граници на Република България. И тези хора са посветили знанията си, младостта си и бих казал живота си на тази идея и я поддържат до ден днешен, като споделят и следват заветите
на тези, които са били на летището преди нас. Днес беше първият ми полет на самолет МиГ-29 от курса за приучаване през 2016 година. Това е първият ми полет на изтребител от това поколение. Мога да направя съпоставката между самолетите, на които съм летял до сега, и чувството и респекта, който в мен така се поражда от полета ми на този самолет. Трябва да бъда честен и да ви кажа, че от известно време насам се чувствам като че ли се връщам у дома. Избрах тръпката да бъда стопанинът. И всеки път, и всеки ден да изпращам и да посрещам тук, на тази сурова постеля, машината на мечтите си. Дали осъзнавам какво означава да подпиша журнала си? Да, осъзнавам. То е все едно да се подпишеш за живота на тези момчета там, горе. Защото след боя, те трябва да се завърнат на същата писта. С моя самолет, с моята машина. Без значение дали всичко под нея се пука от студ или свисти от жега. Свикнал съм. То е като дишането ми. Без него няма как. Всички знаем, че самолета, ако има някакъв проблем, някакъв отказ, няма как да спре в аварийната лента и да изчака. Самолета задължително трябва да се прибере на собственото летище или да кацне на запасно. Затова от нашата работа зависи живота и здравето както на летателния състав, така и работата на машината. Както се казва, ние с подписите в журнали и формуляри гарантираме, че всички дейности, които трябва да се извършат по техниката, са извършени както трябва в пълен обем, съгласно регламентиращите документи, и мога да кажа, че подписа носи голяма доза отговорност за този, който се подписва. Тази година, освен че е кръгла годишна на 65 години от създаването на летището, и за мен е кръгла година, 20 години, откакто съм започнал службата си в Графа. И мога да кажа, че при това време е имало и хубави и лоши моменти, но в крайна сметка ние сме тук за България и хубавите неща остават в спомените за нас. Всяка машина общо взето си има свой характер. Както има една приказка между техниците, когато възникне някакъв проблем с някой самолет, много често ще чуете да казват, ами той си е от малък този самолет. Така. Аз от началото на службата съм в Графа и мога спокойно да кажа, че с времето всеки почва да чувства Граф Игнатиево като свое летище. За мен Графа, да ни кажа, че е като втори дом, защото може би вкъщи прекарам по-малко време, отколкото в Графа. Това, което смея да твърдя, е, че аз се чувствам Граф Алия заради това, че съм прекарал тези години тук и съм отдал моето време, дори съм посветил семейството си на тая кауза, да бъде част от авиацията. Тая мисия, която има всеки един, който работи тук. Тук може да видите екипа от хора, които подготвят авиационната техника за полети. Това е мястото, където хората изпълняват своята ежедневна дейност, но това не е просто една рутина, която изисква само подпис, а това е един дълг, който всеки един, поставяйки подписа си в журнала на самолета, с него гарантира, че е изпълнил това, за което е назначен тук, и същевременно е изпълнил дълга си да осигури изправност на техниката. И накрая старши инженер на полетите, който идва и гарантира със своя подпис, че тази техника е подготвена и е готова за полети, слага край на подготовката и същевременно начало на изпълнението на мисията от летеца. Наскоро бях попитан дали правим компромис в работа по авиационната техника. Твърдо и на 100% казвам, такъв компромис с работа по авиационната техника ние не правим. Компромиса, който ние допускаме в нашата работа, това е компромиса с нашето лично време, за да може тук да има изправна техника. Знам наизуст всяко болче,
всяка частица от тялото на тази така наречена платформа. Тътенът на двигателя оттеква в гърдите ми. Ето тук, в слънчевия сплит. Познавам го. Той е като акордираното пиано. Ами форсажът, ами опиумът на керосина. Носи е тази фурия. Заради нея десетилетие се будя по тъмно, защото авиацията е ранобудна. И си тръгвам по тъмно. До другия ден. Пилотите и инженерно-техническия състав имат две различни, но взаимно допълващи се роли. Докато пилотите по-скоро са ангажирани към овладяването на мощността и маневреността на самолета, инженерно-техническия състав насочва усилията си по-скоро към осигуряване безопасността и надежността на полетите. Пилотите и инженерно-техническия състав са изправени заедно пред задачата и пред риска. Те трябва да бъдат признателни един на друг, в противен случай общата ни задача, общата ни мисия е обречена. И аз смея да твърдя, че това се случва тук в нашата авиобаза. Имаме доверие един на друг, всеки се справя със своята задача и резултатите са на лице. Нито един полет не може без мен. И всеки от това летище го знае. Аз съм на полосата, на стоянката, на старта. Те светят заради моята грижа да са чисти. Няма зрънце от този бетон, което да не е преминало през моите ръце. Искаш ли да ти покажа моята пътека? Сега разбирам в какво са влюбени момчетата. В тази светеща, мамеща следа на полосата. Завиждам им. Но съм с тях, защото този отбор без нас двамата не може. Без хората в логистиката нищо не може да се осъществи. На второ място, това е техниката. За жалост, техниката не е в състоянието, в което ни се иска да бъде, но с наличните средства правим всичко по силите си да изпълняваме на максимум поставените ни задачи. Логистиката в базата се занимава буквално с всичко. От подготовката на полосата и на цялото летателно поле за провеждането на полети, до косенето на районите, осигуряването на полетите във всяко едно отношение, било то с техника, която да снабдява самолетите с гъстени газове, с подаването им на ток, противопожарното осигуряване на полетите, осигуряването на самолетите с горива. Какво е технологията на моя изборник? Ето я. Само няколко квадратни метра въздух. И ако има уют, то е единствено в екрана на станцията. Другото е здрач. И ако не беше той, моят локатор, всичко щеше да прилича на малък бокс от боксониера. Някой беше казал: от взиране очите ми болят и как все още виждам, не знам. Ето ги тях. Фосфорните отметки. Цялото небе е пред мен. Антените поглъщат невидимите сигнали. А аз съм вперил взор. И така, докато собствените ми очи се превърнат в част от неона на целта. Върха на нещата се събира в тази точка, че ние сме, ако си представим една колода от карти, примерно, пилота е най-отгоре, ние сме последния човек, който ще му предаде командата от командира и той ще трябва да я изпълни. Ако ние си свършим перфектно задачата, труда на тези всички хора се оправдава напълно. Дните, които те са прекарали в подготовка на самолета, ние просто трябва да осмислим техния труд. Граф Игнатиево е нашия дом. Много години вече. Нашата магия, нашия труд. Той може да се каже всичко за нас. Ние към пилотите
не се обръщаме само с гласа си. Ние се чувстваме един друг. Просто мислите ни вече са заедно. Не е нужно всичко да си кажем. Ние знаем какво мислят ни другите. Знам, че съм едно малко колелце от цялата верига. И съм там, където всяка команда е нова мисия. Трябва да реша веднага. Срещу всяко преднамерено враждебно действие на отсрещния, неизвестния, нарушителя. И всичко това в напрегнатите, недостигащи минути. Но без право на грешка. Без да си позволя лукса да се предам пред изпитанието на търпение и нерви. И моят глас, гласът от земята, е съюзникът, който не трябва да предаде момчетата в полет. Защото изтребителят разчита на мен. Тук думата доверие не е просто дума. Тя е задължителното условие, за да доведа нещата единствено до успех. И едва когато машината докосне полосата на моето летище, аз ще си отдъхна. За първи път се влюбих в работното си място, когато дойдох на стаж между 3 и 4 курс. След като завърших, имах голямо желание да остана тук. Преминах курс на обучение, теоретичен и практически, и бях допусната до самостоятелно ръководство, като ръководител полет и подход, който отговаря за всички долитащи и отлитащи самолети, сепарацията между тях, както и за инструменталните заходи, които правят летците. Информацията. Най-важното условие е да управлявам и да победя. Защото днес печели този, който я има и може да изпревари другия. Нямаш ли я, ти със сигурност търпиш загуби. Такива са законите на боя. Затова в моя занаят максимата «умри, но връзка дай» за някой сигурно е една шега, но за мен тя е истина. И ако аз съм властелинът на ефира, отговорността е моя. И мърдане няма. За да стане един полет, да се случи, е необходимо всички да си свършат работата. Не добре или много добре, а на 100%. Всеки трябва да даде максимума от себе си. Комуникационните, информационните и навигационните специалисти не правят изключение. Дори бих казал, че ние сме хората в сянка, които нямат работа гръмка като шума на двигателя, но точно тази работа осигурява на въпросния изтребител необходимата информация, когато е в най-трудния си момент, да намери правилния път. Към къщи, просто приборите винаги сочат в правилната посока. Ние гарантираме това. Нашето направление е най-бързо развиващото се, което съчетава съвременните технологии, напредването на автоматиката с опита и професионализма на нашите колеги. Затова в Граф Игнатиево нашата работа е забележима. Както тук на кулата, така пилотите в самолетите и много добре знаят, че може да се разчита на нас. За нас най-важното е, когато един пилот е в самолета и пилотира, приборите му винаги да сочат Граф Игнатиево. Не бих искал да подценявам другите родове авиация, но самочувствието на изтребителите идва от това, че на тях са поставени много сериозни задачи по охрана на въздушното пространство. Те са подложени на жестоки натоварвания при подготовката за изпълнение на мисии и при самото изпълнение на мисията. Те трябва да са в състояние да вземат бързи решения, да докладват точно това, което виждат, за да може тези на земята, които вземат по-старшите решения, да имат точната информация. Така че самочувствието на изтребителната авиация, на хората, които работят в изтребителната авиация, е напълно оправдано. Сирена. Тревога.
Сигналът е подаден. Това не е поредната тренировка. Това е истинско. Действам. Знам, че там горе ме чакат куп неизвестни, които трябва да подредя в отсъствие на времето. Машината да ме слуша. Оръжието ми да е безотказно. Небето да е мой съзаклятник. И гласът отдолу да ме води към следващия отрязък от моята отговорност. Пеперудата вече пърха в мен. Пулсът е в слепоочието ми. Скачам в кабината. Моят неизменен офис, моят комфорт. Излитам срещу изненадите. Каквито и да са те, трябва да победя и да се завърна. Провалът няма право.